Продължаваме със светски новини. Вероятно всеки от вас е прочел миналата седмица. Светът бе поразен, че холивудският секс символ Анджелина Джоли премахна гърдите си без да е болна от рак на гърдата. Тя така се подложи на двойна превентивна мастектомия поради доказаният с тестове факт, че е носител на дефектният ген BRCA1, което означава 5 пъти по-голям риск или простичко казано 87% вероятност тя да развие това заболяване. Много хора одобриха решението й. Много хора не го одобриха обаче. Да, водещата от CNN Зораида Самболин обяви преди дни, че страда от рак на гърдите и че се подлага на същата процедура, както Джули. Но пък и много хора бяха ужасени. Както ви казах, вероятно сте видели това във форумите, въпреки категоричното одобрение на лекарите, че става въпрос за добре информирано решение от страна на актрисата. Точно така. Сега обаче актрисата смята да махне и двата си яйчника, тъй като рискът за рак на двата органа е цели 50%. Така. Днес при нас сме поканили двама специалисти. В момента виждате изписан въпроса, който сме ви пуснали само в страницата ни във Фейсбук. Одобрявате или не решението на холивудската актриса Анджелина Джоли да премахне... подложи на тази процедура. Решихме да поканим двама специалисти по темата. Професор Драга Тончева, ръководител на катедра по генетика в Медицинския университет София, и доцент Елена Александрова, която е началник на отделение мамология и реконструктивна хирургия в Националната онкологична болница. От тях ще разберем какво е мнението им като специалисти за това решение и възможно ли е едно такова решение, как да кажа, да предизвика вълна от подобни действия. Кой ще започне прав? Това решение е абсолютно информирано. От дълги години ние се стремим да убеждаваме пациентите, включително и лекарите, че трябва да се прави превентивна хирургия. Но тази превентивна хирургия е приложима само когато имаме точно определен генетичен дефект. Тъй като генетичният дефект е доказан при Анджелина Джоли, 87% е изключително висок генетичен риск, но не само за рак на млечната жлеза, а и за рак на яйчника в по-малък процент. Затова нейното решение е много обосновано. И по този начин се премахват тези органи, които са най-застрашени от развитието на рак. Това е реална профилактика. Другата стъпка на актрисата е премахването на яйчниците, макар да е казано, че това трябва и може да се случи след 40 години. След като е приключила репродукцията на жената. Не става ли въпрос обаче за много скъпи дейности, които е направила самата актриса? Аз, доколкото разбрах, това струва $75 000. Всичко. Изследвания генетични, реконструкции и така нататък. Изследването на гените за предразположеност представлява много сериозен проблем. Той се извършва само в такива геномни лаборатории, които са специализирани за извършване на генетични анализи. За радост в България има вече създадена такава геномна лаборатория в частна клиника, която работи и извършва анализи на целия човешки геном. Тоест ние сме петата страна в Европа. 87%, доколко може да сме сигурни, че това действително е така? Абсолютно. И че става въпрос за 87% наистина. Сигурно. Как се изчислява? Риска се доказва с помощта на анализ. Анализа може да бъде извършен с различни техники. Може да се направи скрининг за носителство на генетични мутации в тези два гена. Или повече. Като фактори, възраст, примерно, взима ли се? Както вие казахте, генетична обремененост в семейството. След малко ще включим и доцент Александрова. Има много фактори, които играят роля за генетичен риск към заболяването, но това е друга тема. Има фактори на околната среда, като възраст на жената, начало на менструация, начало на първо раждане и така нататък, но те се отнасят за общата популация. Ние говорим за генетична предразположеност и наследствен рак на гърдата. Да, обаче нека да имаме и това предвид, че 87% вероятност да се прояви това заболяване, но има процент, който е вероятно никога да не се прояви. Той е изключително нисък. Доцент Александрова, спокойно взимайте топката в свои ръце. И доколко, да речем, как да кажа, лекарят участва в това решение също? Моето становище е
така като излезем от този случай, който така, може би заради популярността, красотата на тази жена, е по обект на много дебати, като извън всичко, това, което мога да кажа, че това е много лично решение на пациента. Там може ли да речем лекаря да спре или пък да подкрепи? Значи лекаря може да даде съвет, може да повлияе на решението на пациента. Това много зависи от това какви са взаимоотношенията лекар-пациент. Тук говорим за една научно обоснована оперативна дейност, която, както чухте от професор Тончева, трябва да се базира на много сериозни изследвания. Значи пак да подчертаем тук, за да няма така едно стресиране на хората. Тук се касае за групи, малки субгрупи болни, здрави жени всъщност, които, освен носителството на BRCA 1 и 2, трябва да кажем, че тук потенциално застрашени са хората, които са провеждали лечение, лъчетерапия за областта на гръдния кош, например като деца, за Ходжкин лекувани. Хора, които имат едни доброкачествени промени двустранно, които са потенциално възможни да... Тук говорим за един по-широк кръг от хора, които биха подлежали по медицински показания на тази операция. Като веднага отварям скоба, че има различни методи за осъществяването на тази профилактична мастектомия. При актрисата е направено най-радикалното, нали? При нея са отстранени... Така. Значи, те са серия от операции. Значи, защото процентът е висок. Да. Значи, ние не обсъждаме решението на американските генетици и на американските хирурзи. Те са се мотивирали въз основа на един много висок риск. Не обсъждаме. На мен ми е интересно по-скоро в България доколко се случва това нещо. Значи, трябва в България да кажем, че нямаме такъв модел на скрининг генетичен и че това е лично пожелание на пациента. Той зависи от масово, примерно, пък тръгнат жените да правят такава масово, всичко трябва да бъде преценено. Аз вече ви казах, че имаме такава генетична лаборатория и в нея сме изследвали около 100 жени за носителство на подобен тип мутации. Изследването трябва да бъде изцяло обсъдено първо с жената, на която се предлага такъв скрининг да се направи. След като се получи резултат от генетичният анализ, това се обсъжда отново в мултидисциплинарен екип от лекари, хирурзи, мамолози, патолози и задължително от лекари с специалност медицинска генетика. Това е екипът, който взима решение по какъв начин да бъде представен на пациента носителството на такава патология и какво произлиза от това. Такива случаи има ли сте, доцент Александрова? Много години, дори има тук ваши колежки от много години. Едната специално е със същата операция, като на актрисата. Другите са с такива различни модификации и методики. Това се прави при нас, това, което е проблем, който трябва да знаят хората. Първо да са спокойни, защото тия категории, искам да кажа болни, които изброих, че са с потенциално по-висок риск, вие много правилно забелязахте в началото, че те могат никога да не развият рак. Точно така. Така че не дори трябва да се... малък процент, пак е... Дори да е малък процент, значи за това има динамично наблюдение. Тези хора се преглеждат, за да им се гарантира. Аз, доколкото разбирам, вие не сте толкова плътно зад едно такова решение. Не може да се предприемат такива свръхрадикални начини дори при висок риск. Така. Значи има си методи на следене, които позволяват да получим оптимална информация на влизането на ядрено-магнитния резонанс в диагностиката. Това са все събития, които промениха много подхода към рака на гърдата. И ние не можем да ги игнорираме. Напротив, трябва да се съобразяваме с тяхното функциониране и съществуване. И пак се връщаме. Освен силата на генетичния скрининг, който трябва да разполагаме, освен оценката на много други фактори в живота на самата пациентка, основно решение тук има лично решението на пациента, жената. Това е. Но ние не можем да препоръчваме тук от тази трибуна, че всички хора трябва да постъпват по този начин. Това въобще не може да бъде модел за поддържане. Хората, които ни пишат и във Фейсбук, да чуем и тяхното мнение, защото е интересно какво. Да, имаме няколко жени, които са изразили мнението си, и един мъж. Милена Божакова казва какво значение има дали на мен ми харесва, така се е наложило или по-скоро така е преценила за себе си, че трябва да направи и го е сторила. Всеки носи глава на раменете си да решава сам. Фоти Антонова казва накратко, че
Не знам, вълнува ли се Станка от Каспичан, например, от решенията на Джоли, при условие, че тя сама се бори с рака. За здравите не знам, аз не бих легнала да ме режа, защото има вероятност да се разболея. Росица Георгиева е на противоположното мнение. Това е вредна пропаганда, според нея, която има за цел да насърчи много жени да последват примера й и да си премахнат яйчниците, пък и поредната глупост. Естествено, все повече се насърчават подобни практики с цел намаляването на популацията на Земята. Защо не спрем да слушаме американските глупости, вместо да даваме такива безумия за пример, да научим младото поколение да живее здравословно? Само искам да прочета един коментар на една американска статия по въпроса. Казва се Кейти Стелърс, жена, която на 28 години има същия ген, BRCA1. Това идва всъщност съкратено, това е рак на гърдата. Не, това е всъщност ген, който... Тук се коментира, че не генът е самият проблем, а мутацията, която може да се появи от него, и тя се появява в 5% от жените, според доктор от американска клиника. Тази жена на 28 се е подложила на тази операция, защото дъщеричката е на 4 години. Аналогично е с Анджелина Джоли. Интересното е, че 10 години по-късно тя е болна от рак. Също. Въпреки тази операция. Коментар, искам да ви кажа, че за да се премине към генетично изследване и да се търсят изменения в двата основни гена за предразположеност, е необходимо да имаме конкретни показания, т.е. фамилна история на заболяването. Само при тези пациентки, при които има показания за фамилност или наследственост на болестта, трябва да направим генетично изследване. А те са някъде към 5-10%, както споменах. Може ли Освен това, такова генетично изследване се препоръчва с висока степен на достоверност не само от Американската онкологична асоциация, но и от Европейската асоциация. Миналата седмица ние бяхме събрали Националният експертен онкологичен... А трябва ли тогава да се оперират веднага? Има различни подходи. Доказвайки носителство на генетичен елемент, изменения в двата гена, може да се направят, както каза и доцент Александрова, наблюдения, които рано да открият риска за възникването на рак, когато той е лечим. 100% гаранция ли е това? Още веднъж ви питам, защото е важно да знаем. 100% гаранция ли е това, че ако доживея до дълбока старост, тогава рискът достига до 90%. Това е изключително висок риск, който някои носители не могат да го приемат. И те преминават на такива радикални действия, които са обосновани. Други, които са с доказан генетичен риск, трябва задължително да бъдат проследявани. И проследяването трябва да започне много рано. Следи се след това състоянието, след такава радикална процедура. Гаранция ли е това 100%, ако щете и 200%? Ако си се оперирал, всичко си премахнал и няма да развиеш. Но силно се намалява риска. Той става почти такъв като всяка една друга. Знаете, според мен единственото сигурно е, че как приключваме живота си. 100%. Всички знаем какво се случва. Няма 100% значи няма 100% гаранция, независимо от супер радикалните мерки. Винаги човек трябва да бъде умерен и да стои на земята, когато... Пак посланието, според мен, което трябва да... Ето виждате коментарите на жените, едни сметат, че е спекулация. Това са крайни от зените на надира. Истинското, реалното становище е, че човек трябва да се грижи за здравето си, разговорът трябва да бъде на друго ниво. За въвеждане на този скрининг при тази малка група потенциално застрашени хора. При всеки човек индивидуално да се преценява и да се мотивира дали е необходимо. Или да избира един от двата метода. Или да се проследява на 6 месеца, или да се оперира. Но така да казваме, че всички трябва да си режеме органите, за да се предпазим от рак, както звучи по Фейсбука, това наистина е неправилно послание общо към хората. Добре. Трябва всичко да бъде преценено умерено. Благодаря ви много за това участие. Сега няма връщане назад, защото при нас ще дойде Васко Кръпката. Няма връщане назад е парчето, новото парче от новия филм, в който има много лятно настроение. 3 жени пътуват към